И здравейте, приятели! В днешното видео ще игра с моя приятел Ахмед на Brawl Stars. И нека да започваме. Абонирайте за канала му Къс7, абонирайте за моя канал Къс7 Халил и се абонирайте за неговия канал Pro Gamer Ахмед. И сега нека да започваме. Кой ще поканва? Чакай, че аз още си качвам видеото, бе. Аха, окей, пауза ще има. Хора, тук сме. Аре, аз ли да те поканя? Давайте. Окей. Ма ти сега влязна ли? Ти вече ме покани, аре. И Канди. И да знаете, сетнал съм го за 11 минути видеото, затова ако не ви кажа чао, значи просто 11 минути са минали, за да не се чуете просто, защо съм го спрял. Ай, няма да съм го спрял, добре. Аре, Манди. Манди, дай. Давай, Манди. Okay. Не. Мале, на моя песента много ми хареса. Да. Сега. Байрон те уби. Как? Виж, от другия отбор има пак Манди. Сега. Оцелих Едгар, мами. Май да. Всъщност аз когато искам да го спра, ама по 13 минути. Нали? Защото съм сетна да за 11 минути. What? What? Да го направя това. Оли? Да, Оли, аз не забравих името. Затова казвам така. Аз просто не може да го направя, аз просто така бе. Окей, стара. Дай. Не, Манди. Другата Манди си. Не. Сега. Аре. Дай. Давай. Сега. О, здрасти, пингвине, ето публиката, има само един. Има две публики. Право, две публики. Да, някъде има 80 000 публики, не знам. Сега. Давай. Да. Аре. Значи сега. Не, бързо трябва да... Просто свършено с нас. Поне взех един кил. Да. И след това. Канди. Аз пак си пусна. Дота не скача. Минус 2 кухи. Какво? Минус 2 кухи. На мен минус 2 кухи. Давай. Аз този път ще играя с... Да знаете, хора, вижте. Буквално за Финкс му ставам бая малко, нали? Бая мали. Мали ли? Абе малко. Бърках се. Аз ще играя с Макс. Аз ще играя с Амбер. Има много яка стила Макс. И защо пише, че Едгар е от Турция? Нали? В едно видео или в някакъв шорт? Да, в един шорт. Да. Не знам. Не знам, можат ли хора, пишете дали е вярно Едгар от Турция или е наистина. Това е просто игра. Може пък да са създали Едгар в Турция. Добре, това нямаше никаква цел. Как ще го създадат Едгар в Турция, като са били в Турция или викаш? Да. Те даже отивали са или в Турция. Не знам. Аре. Маля, аз съм... Аре. Гол.
Халил Спорт. Дайте. Някаква загубна и тая игра, нали? Няма да я закупим. Да. Може и да я загубим. Колко да направим видео? 5 минути. Окей. След малко май да спирам. Знаете, ако съм спрял на ниво видеото, няма да се получи много яко, но съжалявам. Аре. Дайте. Моля, как не ме видеото. Буквално ще да вкарам го. Дай. Дайте. Аре. Бих не мога. Окей. Хора, чакайте, ще си на пауза. Ще играем на Duo Showdown, дайте. Сега. Амбър. И това е Амбър с хайпер чаш. Ще запали цялата гора. Аз за малко се изключвам. Окей. Значи ще трябва да го победя сам. Да им държи мога. Аре, добре хора. Не знам къде отиде, ама... Аре. Тя че е моя приятел. Не знам къде отиде, ама... Продължаваме за сега. Така. Ето, отиде някъде друга да и продължам да играя, не знам. Хора, след това ниво мисля да спирам видеото. Ето на... Фара се става напред, че нищо. Трябва да отложа тук. Ми отиде пак сега видеото. Какво? Защо можеш да играш, не можеш да отидеш някъде. Дайте. Оп. Anxiety, keep on trying me. Somebody's watching me. It's my anxiety. Пърра. Та песен гордо се добра, нали? О, квест. Не беше първия. Добре. Последна игра ми след това видео да преключва хора. Нали? Както ти решиш. Дайте, последна игра. Започваме. Сега. На коя минута сме? 8-та минута сме до 11-та минута. Добре, сега, значи не знам на къде. На къде вървиш им? Не знам. Аре. Search. Sorry, maar ze willen voor 15 seconden. Deze potje. Потім По-добре внимавам. Де да знам да внимавам ли? Лига, списва се да не внимавам. Дай. Дай. Амбър. Бебето и... О, не. Ще има 9 минути, хора. Showdown. Дайте, обарен, трябва да бъде. Добре, хора, мисля, че това вече е от видеото. Ако това видео ви хареса,
Оставете по един лайк, абонирайте и за двата канала оставете, на всички видеа, ако можете оставете лайкове, но особено на това видео оставете лайк. И моя канал се казва Pro Gamer Ахмед. Да, Pro е с главни букви и Gamer е с главни букви и на Ахмед А е с главна буква и другото е с малки. да. И сега, това беше от нас. Абонирайте се и два канала Pro Gamer Ахмед и се абонирайте за Късен Дем Халил. Вижте му видеото днес, което беше направил. А от мен, чао!